Здравейте! Сега ще играя... Кое да играя, де? Не знам точно кое да играя в момента, защото съм много заблуден. Майнкрафт или да покажа някоя Super Nintendo или Nintendo игра. Nintendo Entertainment System. Игра! Може би Майнкрафт ще правя днеска. Утре може би ще правя за John NES Late, може би ще пусна малко Майнкрафт, Super Nintendo Entertainment System. Ще го пусна в сряда. Утре ще направя може би за Super Mario Bros. Окей. Сега ще покажа нещо тук. Това е много просто. И малък Easter egg, който го намерих случайно. Трябва да напишете. Напишете Марио, Луиджи, Wario и Waluigi. Точно това, този чат напишете. Марио, Луиджи, Wario и Waluigi. Това трябва да напишете. Waluigi. Натиснете Done. Видите, дори не може да се побере. Натиснете, бъдете в Infinite, Creative и Create World. Готови сте сега да отидете да видите какво ще се случи. Това път света ще зареди малко бавно. Ето ще се появите. В средата на джунгла, близо до място, където може да плувате. Следвайте нещо, което прилича на река. Ей там. Следвайте я, трябва да зареди чънковете, защото е много бавно. Моята поне. Ето ще започне да става голям. И скоро ще се разберете защо. Сега, видите този малък остров. Ако да стане по този начин, на какво ви изглежда? Но нищо, нали? Ама ако да станете по този начин, може да видите, че пише L отгоре. Това го забелязах, когато един път си направих този сит, ще го пусна в един от сайтовете, да може да го пробвате да видите какви неща може да се видят. Да. Това ще видите, че пише Луиджи. Все едно това е островът, където Луиджи идва. И откъдето още Луиджи идва. Това е странно. Не знам как се е случило. Но все. Това ще да ви кажа. Не е много интересно, ама поне ще да видите какво може да се случи, ако пишете на Марио герой. Ако напишете Марио Waluigi, пък ще се появите на средата на нищото. Ако е Wario Waluigi, ще се появите в средата на някаква пустиня. В средата на пустинята и може да видите лабораторията на Луиджи. Пишеше някаква лаборатория, а Still of Time беше лабораторията на Луиджи, защото вътре пише Луиджи. Не знам какво да кажа просто. Така че, както казах, прави с гледането, натиснете subscribe button, ако искате да видите още клипчета за Minecraft P или Pocket Edition. Кликнете like button, ако искате да видите Minecraft PC. Дайте ми един фейворит, ако искате да продължавам да използвам Fraps. Ако искате още клипчета свързани с неща като Fraps и всякакви такива, кликнете, дайте ми комент за още такива и за клипчета. Така че, чао, благодаря ви за гледането, сега да се върна и чак тогава ще кажа чао. Не знам какво стана. Окей, май се брокна играта.
Аха, мах се. Да, както казах. Чао!